Битката за Несебър започна в познатия за България стил – с компроматна война, нападки към местната власт и протестиращи под строй. Може да се каже, че началото на предизборната агитация даде местната партия дела на несебърския бизнесмен Чавдар Александров, която организира митинг под надслов, загрижени за настоящето и бъдещето на община Несебър. Протестиращите бяха предимно от съседните села Тънково и Гильовци и пристигнаха организирано с автобуси. На митинга обаче изненадващо се появиха група роми, които живеят в община Руен. Повечето определено не знаеха за какво са на митинга и бяха убедени, че Руен е в Несебърска община. Оказа се, че единствената им връзка с морския град е, че работят на строежи в Слънчев бряг и Елените. Викаха нас тук, ама не знам ли. Кой ви извика? И аз не знам. Къде сте вие? От Руен. От Руен? Да. И сте извикани на митинг в Несебър? Да. Не знаете кой ви извика? Не знам. Работите ли тук в Несебър или в Слънчев бряг? Слънчев бряг бачкаме, да. Там бачкаме. Какво протестирате ви? От какво не сте? Защо бягате? Кажете срещу какво протестирате? От общинската администрация вчера съобщиха, че имат информация за предлагане по 50 лева на участниците в митинга, но оставят сигналите за проверка на съответните институции и на морала на организаторите. Имаше участници в митинга, които също коментираха слуховете. Плащано е. Те всички са работници на Чочо от неговите обекти. Всички са от селата, няма никой от Несебър, някой рождателни. Хората всички говорят, че не могат да се продават 50 лева. Само от Тонко има хора от Гильовци и са им платени тук 50 лева, тези това са дошли. Въпреки че пред микрофон участниците в митинга отричаха да са взимали пари, в автобуса се разрази скандал. Жителите на Несебър на митинга се брояха на пръсти. Те бяха предимно от новия квартал Черно море. За какво протестирате? Точно за това, за комплекса, за неуредиците в нашия комплекс. Ние нямаме улици, още нямаме дори наименования. Няма как да бъдем открити. Срещу какво протестирате? Ние срещу община Несебър, защото не се изпълнява задачите, които ги обещават. Срещу това. Срещу какво протестирате? За канализацията протестираме, че нямаме работа. Не знам, аз не знам какво да говориш.